Денчо Ножаров е известно име в Русе. Неговата сладкарница Швейцария на улица Александровска е била привлекателно място за жителите на града в миналото. Той обаче е прочут и като първия скулптор на ледени фигури не само в Русе, но и в цяла България. В дните, когато се вълнуваме от провеждането на Ice Fest, регионалната библиотека подреди изложба, посветена на снежния ваятел. Интересна е историята на статуята на Гьоте, по-скоро скулптурата, ледената скулптура за Гьоте, която той изработи във връзка с негова годишнина, но естествено скулптурата през месец март е започнала да се топи, но пък на 1 април завалял сняг и през нощта той е превърнал скулптурата на Гьоте в Мефистофел. Сред другите известни личности, които е извайвал от лед Ножаров, срещаме имената на Иван Вазов, Левски, Пушкин, Шекспир и много други. Една от най-интересните композиции е тази на Байганю и Алеко Константинов. Показаните експонати се съхраняват във фонда на отдел Местна история на библиотеката.